Всичко звучи окей, обаче не е окей, защото съм хив позитивна. Не може да го хванете само докато гледате клипчето. За да се заразите, трябва да правим секс. И всъщност така стана и с мен. Преди няколко години бях на един купон с приятели и се напих. Нямах опити с алкохола. Всъщност там беше едно момче, което беше супер популярно и много готино. И той ми предложи да прави секс с него. И аз се съгласих. Попитах за кондом, защото така се прави. Ама той каза, спокойно, няма да се притесняваш. И така. Около половин година по-късно с една приятелка се разхождахме в центъра и ние момичета предлагаха мобилни спин тестове. И абсолютно на шега ме убедиха да си направя. Бях супер оплашена, че ще ми взимат кръв. Ама то страшното дойде после. Резултатът с 2 чертички всъщност означаваше, че аз съм хив позитивна. И от тогава нищо не е същото. Мисля си, че ако имах повече информация, това нямаше да се случи. И затова съм за здравно образование в училищата. Аз съм на 22 и сега може да имам дете на 6 години. Забременях, когато бях на 16. Тогава правих секс за първи път. Защо го направих ли? Не знам. Беше модерно. Всички мои приятелки го бяха направили вече. Смятах, че ще ме мислят за задръстена. Затова просто се срещнах с едно момче, всичко се случи и той ми каза, няма кондом. Аз си мислех, голям прас, няма как да се случи на мене. Уви, то се случи. Нямах никаква информация, не знаех как да продължа нататък. Затова ми се наложи да направя аборт. Ако имах повече информация, може би нямаше да се случи така. Затова аз смятам, че трябва да има здравно образование в училищата и то е от абсолютна необходимост. All those were actors, the stories are real. Hi, I'm Peter and I'm youth activist inspired by the fact that all young people should have equal protection of their sexual and reproductive health and rights. In my 8 years of experience, I have learned that it is a fundamental right that all young people should have equal access to comprehensive sexuality education and services which are universal and free of charge. Thus, I call on governments to protect, to respect and to fulfill our right to health as defined by the World Health Organization as not just absence of illness, but as a full state of physical, mental and social well-being. I recognize the conference as a unique opportunity where we all can share our experience and together we can develop a concrete steps to fight with all issues in this area. As a young person, I'm the voice of the 43% of the world's population and my life is dedicated to the bright future of all young people in my community and their wealthy well-being. We are the ones who should secure a full access and full choice of all young people whose sexual and reproductive health and rights are oftentimes neglected and their voices cannot be heard. Let's turn commitments into actions today.